столичния квартал Горублене живеят Даниел и Савина Витанови. Като собственици на автокъща, те са прекалено заети, но този уикенд са решили да отидат до Виена, за да съчетаят една важна бизнес среща с романтична почивка и шопинг. Първоначално Даниел иска да вземат и 16-годишната му дъщеря Яна, но мащехата и Савина предпочита да бъдат сами. Едва когато Леля и Мариела обещава да наглежда своята племенница, 42-годишният мъж се успокоява и тръгва на път със своята съпруга. Исках да вземем и Яна, но Савина настоя да бъдем само двамата, тъй като през последните години покрай бизнеса просто нямаме време един за друг. Мисля, че е права. Притеснено ми е, но тъй като Мариела е вкъщи, мисля, че всичко ще е наред. Вече съм на 16, а баща ми все още се притеснява за мен. Добре, че беше Леля, иначе като нещо нямаше да заминат. След като сестра ми почина, дойдох от село да помагам на Даниел с детето. Янчето толкова я обичам, тя ми е като дъщеря. Естествено, че ще я наглеждам. Спешна доставка на автомобили налага Савина да се върне по-рано в София, докато Даниел остава във Виена за своята бизнес среща. Но вместо спокоен и спящ дом, 40-годишната жена намира къщата с краката нагоре. Яна е организирала таен купон и това не е най-лошото. Савина заварва доведената си дъщеря да се натиска със своя съученик Явор в семейната им спалня. Направо щях да поудея. Всичко беше ей така. И тази Мариела как е могла да я остави сама? Знаеш ли, че на нея не може да се разчита? Беше наложително да замина за село, за погребението на наша близка. Янчето е добро момиче, обеща, че всичко ще е наред. Нямаше причина да ни вярвам. Добре, да, откъде да знам, че ще се върне от Виена толкова скоро? Ще да почистя всичко. Един път Леля ми да си тръгне и аз да спрат на купон и всичко да се провали. Двайсет минути по-късно, братът на съученика, с когото е хваната Яна малко по-рано, става свидетел на гледка, предвещаваща невиждана буря, която тепърва предстои да се развихри. Янчето за първи път да реши да направи купон в тях, но жената на баща й се прибра по-рано и развали всичко. Разкрещяни се и ни изгони всичките. Но тогава още никой не знаеше какво ще последва. Няколко дни след злополучното парти, Савина е извикана в районното управление на полицията. За ужас на цялото семейство, Явор, момчето, с което Яна е била заварена в спалнята, е подал сигнал за сексуално посегателство. 17-годишният младеж твърди, че 40-годишната бизнес дама е извършила блудствени действия спрямо него. Братът на Явор, Румен, потвърждава, че е видял всичко. Няма такова нещо. Просто бръкнах в джоба на панталона на Явор. Телефона ми беше изчезнал и аз помислих, че той го е взел. Не мога да повярвам какви простоти е дрънкал в полицията. Не бях чувал за изнасилен мъж до сега. Нещо ми звучи като бременен мъж. Това днешното поколение явно доста са извратени. Просто не мога да се сетя как му ражда главата на този младеж. Нещо подобно, че моята жена ще го изнасили. Доста несериозно ми се струва. Още на следващия ден историята се е разчула в цялото училище. Съучениците на Яна й се подиграват заради действията на нейната доведена майка. В междучасието 16-годишното момиче излиза на двора, за да потърси обяснение от този, който твърди, че е станал жертва на Савина, десетокласникът Явор. Харесвам Яна и не съм искал да подавам жалба, но брат ми знаеше цялата ситуация. Той просто беше свидетел на всичко, което се случи и разказа на баща ми. Баща ми ме хвана за ръка и ме заведе в районното. Разбира, аз не съм искал... Той е като ти е брат, но ясно, че ще лъжеш и маже. Всичко. Моля те, глупости, разбери ме. Баща ми разбра за случилото, аз не съм искал да подавам жалба. Да ще видим жалбата, ще се видим в районното направо. Много харесвам Явор. Само, че не мога да разбера за какво правите неща, за какво лъжи, да съсипва живота на всички ни. Яна се прибира към къщи заедно с най-добрата си приятелка. Стиляна единствена е на нейна страна и се опитва да я ободри. Изведнъж съученикът им Алекс ги догонва. Яна, трябва да ти кажа нещо. Прис малко. Какво? Ами... Ще ме кажа. Трябва да ти кажа нещо, обаче насаме. Ти ми не добре приятелка, може да кажеш всичко. Така че няма тани от нея. Виж сега, аз ще ти го кажа на теб, пък ти после, ако искаш, ще кажа. Просто искам да го кажа само на теб, защото касаеш само теб. Добре, ще ти звънна после. Така ли, че ще ми кажеш?
Добре, слушам те. Добре, Явор наистина е излъгал за майка. Той ми го каза. Сериозно? Да. Добре, така да отидем в полицията. Чак полиция. Полиция, няма ли им помогнеш? Не, в смисъл, чак до полицията не искам да стигам. Не искам да стигаме чак до полицията. Що ми казваш това? Значи, виж сега, Явор ми е приятел. Искам да си запазим приятелството, пък в смисъл измисли го така, че аз да не съм намесен в цялата история. Просто моля ти се. Не ме повярвам. Явор ми е приятел, но така не може. Като видях колко е кофтина Риана, реших да й кажа истината. Но да ходя в полицията, няма. Не искам да си имам работа с ченгета. Яна е наясно, че баща й приема историята твърде болезнено. По тази причина веднага отива в автокъщата му и разказва какво е научила за Алекс. Не можеш да познаеш какво разбрах току-що. Явор е признал пред нейн съученик, че измисли цялата история. Естествено, че си измислил. Вие какво си помислихте? Нищо не сте мисли. Току-що открих и причината. Каква е? Сега ще ви покажа. Това е CV-то на Румен, по-големия брат на Явор, който преди време е кандидатствал при нас за работа. Да, точно така. Сетих се. То, дето ти не го хареса. Да, точно така, аз не го харесвам. По-големи осигуровки, така нататък. А чакай, Ще ги размажат. да, Румен си имат отдавна работа. Ще ги размажат. Явно сега искат да си отмъстят. Това е. Не, разбирам всичко. Шефе, къде е ключа за... Сецо, моето момче, са ли намери, бе? В черната кутия е ключът. Добре. Отивам и ги разбивам. Къде ще ходиш? Чакай. Няма значение. Къде Чакай, това може да разказвай тук. Знаех си, че обвиненията срещу Савина са скълъпени и пълна лъжа. И това се потвърди. Да лепнеш подобно нещо обаче на една жена, мисля, че трябва да си голям оренде, за да го направиш. Радвам се, че си спомних за кандидатстването на Румен. Сега за всички е ясно, че и двамата са имали мотив, за да скълъпят цялата история. 20 минути по-късно Даниел е пред вратата на семейство Маркови. Гневният съпруг е убеден, че причината за обвиненията на Явор е това, че не са взели Румен на работа. Ето защо той е решен да потърси сметка от двамата братя или от техните родители. Това, познаваш ли? Спомниш? Да, това ми е автобиографията. Твоята автобиография, много бързо зацепваш. И аз зацепвам какво се случва. Какво се... Момченца, тия постановчици няма да минат. Добър вечер, господине. Какво става? Вашите двама сина се опитват да компрометират моето семейство. Така е. Частно жена ми. Защо? Защото този ваш син се пробва да работи при нас, обаче тъй като не беше прият, другия ви син пуска някаква жалба за блудство, че моята жена, разбирате ли, 40 годишна жена, го била опитвала него. Представяте ли си? Аз си ти потърсила телефона по нейните джобове. Глупости, никакъв телефон няма, никакъв телефон няма. Глупости, бе. Аз никакъв телефон не видях, абсолютно. И нормално. Това е абсурдно. Бяхме подпинали, но много добре знам какво видях. Явор го беше много срам, но успяхме да го накараме да подаде жалба. А кандидатството ми в автокъща няма абсолютно нищо общо. Ние сме културно семейство и Виждам, тия да, неща ще се да, решат в съда. В съда. В съда. Ами аз ще ви пожелая успех в съда, само дето пропускате една подробност. Синовете ми не лъжат, така че това ще се докаже в съда. Разбира се. Пропускате една подробност. Той знае много добре. Един твой приятел е споделил на моята дъщеря, че ти си измислил цялата история. Моля? Да? Кой? Какво? Попитай Алекс. Кой приятел? Аз в съда мога да ви пожелая само успех. Но тия простоти няма да минат, да знаете. Ще се видим. Съда. Тези неща ще се решат в съда. Няма проблем. Благодаря ви. Приятна вечер. Явно няма да се Приятна разберем вечер. по добрия начин. Айде си, извиня. Щастница. Ами, опитах се да говоря с тях, обаче това са дървени глави. Поддържат си семейство, какво да направят. Няма значение, срама си е за тях. Ще се видим в съда. Това е. Даниел се връща вкъщи и разказва всичко на Савина. Сестрата на покойната му съпруга Мариела става неволен свидетел на неговия разказ и най-накрая разбира причината за напрежението вкъщи. Обвинил съпругата ми, че го била опитвала. Бащаш ли си? Стига, бе. Аз да го опитвам. Според мен младежите преувеличават. Да, но... Пък и може не се нещо какво се да го е получава. пипнал, откъде да знам. Абе, какви ги дрънкаш ти, бе? Как съм го пипнала? Чуваш ли се какви ги говориш? Усети се, как ще го пипна? Този Льохман. Стига си карахте са. Ма как няма да се караме? Гледай какви ги дрънка, направо ме дразни. Някакви... Айде, обичаш, Успокой се, бе, жена. Ма Просто как без да искаш, може нещо да е станало. Тук в дома си ми и непрекъснато се месиш, бъркаш се.
Само правиш интриги. Ако не беше заминала, нямаше да се стигне до там. Заради теб се случи това. Ти си виновна. Сега разбирам защо всички са толкова изнервени. Аз Савина не я харесвам, но не вярвам тя да е направила такова нещо. Чудя се, защо един 17-годишен тинейджър би измислил такава история? Какво ще спечели? Бившата бълдъза на мъжа ми много ме дразни. Може да си го пипна, ма без да искаш. Аби аз си ходя на село, ма, и без това никога не съм искала в къщата ни. На следващата сутрин Савина и Даниел отиват в автокъщата, където им предстои среща с важен бизнес партньор. Но онова, което ще открият на паркинга, е на път да провали всичките им планове. Какви са тия тук брошурки, бе? Какво става? Колко пъти казах на охраната? Ами, сигурно е за някакъв фитнес мил. Дай да видя. Абе, какво става тук, бе? Ще ми дадеш ли да видя? По-добре не ти дам да гледаш. Защо така? Виж какво става. Ужас! Направо полудях, като видях тъпите листовки. Мога да го приема някак като дебелашка шега, но проблема е, че това срива по някакъв начин бизнеса ни. Това са уния двамата братя, 100% съм сигурен. Няма кой друг да е. Право ще поудея. Няма значение, какви са, давай, събирай, може да са ги разлепили с целия град. Давай, мила, събирай, Извикай надолу. Цветелин да ги събере, чуваш ли? Цецо! Веднага. Преди Даниел да успее да събере всички листовки, в автокъщата пристига Кирил Симидчийски, важен партньор, на който Витанови искат да поверят доставката и регистрацията на своите автомобили. Имаме закачка с един бизнес партньор. Правиме си подобни номера от време на време. Много странни номера. Ама не вярвате, това са глупости. Детинщини някакви. Лично мен не ме интересува какво точно е станало, но какво ще си кажат хората. Симидчийски работи и с оная. Ами, работата ми е по-важна. Кириле. Благодарение на тези детинщини имам проблем с Симиджа в момента в моята фирма, така че нека да оставим преговорите за по-нататък. Аз и без това имам, в момента имам ангажимент. Може да се ние толкова време преговаряме и тъкмо сме стигнали до финала, толкова държим на вас. Съгласен съм, да сте толкова важен клиент за нас. но просто в момента няма как да стане. Съжалявам. Много неприятно се получи. Тази среща беше изключително важна за нас. Час по-скоро трябва да изчистим името си, иначе лошо. Спокойно, мило. Полицията ще дойде и ще установи какво се е случило тук. Кирил тогава ще се върне сам. Не се притеснявай. Ами, мило, обаче трябва да ти кажа нещо. Какво? Онази вечер не беше точно така. Коя вечер? Ами, там, след купона. В смисъл? Ами, стана точно обратното. Явор се опита да ме прелъсти. Защо не ги кажеш ти неща, бе, човек? Ами, не знаех как ще реагираш и беше ме срам, беше ми неудобно да ти призная. Той ме придърпа и... Абе, какви са тия простоти, бе? Абе, мил, не се да се, сигурно... Това, бе? Идва, слага брошури някакви, опита се прелъстява жена ми, ще го смажа това. Не се да се, сигурно ме е помислил за Яна. Той беше толкова пиян, че... Остави са. Голяма работа. Онази вечер, когато бръкнах на Явор в джоба, за да си потърся телефона, той ме придърпа към себе си и се опита да ме целуне. Аз го изблъсках, но той ме придърпа и започна да ме притиска. Дори се опита да опипва гърдите ми. Отскумнах се някакси и избягах. И какво излезе накрая? Оказа се, че не тя му е налетяла, а той посегнал. Ако го знаех аз това нещо, щях да го удуша пред баща му. Трябва час по-скоро да отидем в полицията и да пуснем жалба, за да разрешим този въпрос. След като се прибират, Даниел разказва всичко на дъщеря си. Яна не иска да повярва на онова, което е извършил нейният приятел. И е шокирана, че баща и Савина са внесли жалба срещу него. Това е невъзможно. Чакай, невъзможно. Това е. Пуснахме жалба. Пуснали сте жалба? Добре, можахте ли по друг начин? Няма начин. Той не разбира от друго. Ходих, опитах се да говоря с родителите му. Не се получава. Аз бе много вяра да се случва. Аз вярвам. Вярваш на Явор? Дори очаквам от теб да ме подкрепиш в съда, ако се наложи, защото... Чакай, той подкрепя аз в съда. Срещу Явор. Да. Това няма как да стане. Защо? Няма как да стане. Наистина ги разбирам. За какво толкова бързо да отидат в полицията? В училище напроче ме спукат от подигравки. Тази Савина с тези показания, защо толкова бързо, не знам.
аз няма да свидетелствам срещу Явор. Въобще няма да свидетелствам, тук не съм сигурна какво става. Това са нелепи глупости. Къде отиваш? Чакай. Яна, какво става пак? Какво става тук? Пуснахме жалба срещу Явор. Ти пък сега на всяка манджа ме родия. Защо? Защото така трябваше. Това е правилното, което трябваше да направим. Явор е се опитал да насили нея всъщност. Така ли? А ти защо не каза по-рано? Ма какво ще ти кажа? Не съм длъжна да те уведомявам за всичко, което става в нашето семейство. Нещо не вярвам на Савина. Явор съм го виждала няколко пъти и срамежлив младеж. Плюс това, ако той е посегнал, защо още първия път не го е казала в полицията? Разбирам, че на Яна е трудно да приеме истината, но очаквах малко повече от нея. Все пак тя ни забърка в тази идиотска каша с нейния купон. Мисли си, че ме е приела, но явно не е така. А що се отнася до тази селенка Мариела, омръзна ми да се бърка във всичко. Ако Даниела и Яна не държаха толкова на нея, отдавна да си е тръгнала. След дълъг разговор с баща си, Яна вече е приела, че Явор е потърсил сексуален контакт с нейната мащеха. 16-годишното момиче вече е убедено, че ако разкрие този факт пред своите съученици, ще сложи край на подигравките от тяхна страна. В този момент Явор минава покрай своите приятели и веднага усеща, че настроенията са се обърнали срещу него. Точно не искам да ми говориш. Разбираш ли? Дето си ми най-големия приятел, ще ми говориш зад гърба. Да, аз съм приятел и на Яна. Пичове, чакай. Не ме занимавайте. Чакай малко. Ти сериозен ли си? Разкарайте се. Ма той сериозен ли е? Не е пълно. Явно, аз ви казах, хора. Казах ви, че е такъв. Видяхте с... Не. Това са... Сега вярваш ли вече? Не, така е. Вярвай го, брат. Сериозно. Днес мисля, че окончателно приключих с Явор. Алекс беше прав за него. Но след всичко, което направи Явор, колкото и да съм го харесвала, не искам вече да имам нищо общо с него. Не искам да ме доближава. Това не е нормално. Майката на Яна ми налетя брутално. А с цялото училище си мисля, че всъщност аз съм човека, който е налетял. Това е абсурдно просто. Аз отидах на купона в Яна, само за да прекарам вечерта си с нея. Просто аз искам да съм с нея. А то какво излезе накрая? Явор много ми падна в очите. Сам си е виновен, че всички се обърнахме срещу нея. Ама да твърдиш, че 40 годишна те харесва тебе. Вече цялото училище е убедено във вината на Явор, а Яна се чувства по-добре, защото не е обект на подигравателни коментари. Какво става в училище? Хапат ли то още? Вече е различно. Разбрах за Явор, че той е виновен. Така ли? Не прибързваш ли малко? Чакай. С тия заключения... Не, как да прибързвам, чакай. Това си го измисли да се оправдае. И да отиде в полицията, където ще се раздуха още повече случаи. Не смятам, че е най-доброто оправдание. Пък и нали имаше някакво момче, което ги беше видяло? Нормално, това е брат да го защита себе си. Те неща, които ги е казал. Чакай сега. Да знаеш, че имаме само нейната дума срещу неговата, което... Какво значи неговата дума срещу нейната? Ти мене лъжкани ли ще ми изкарваш? Нищо не съм казала. Не си казала, много добре чух. Яна, ако обичаш, остави ни за малко. Савина беше бясна, но думите на Мариел ме накараха да се замисля. Но ако наистина го обвиняваме несправедливо, не му си представя Явор да я налети или обратното, камо ли това. Но не знам, много съм объркана. Според мен не трябва да съди момчето прибързано. Хората могат да твърдят всякакви неща, но накрая истината се оказва съвсем различна. Слушай какво, няма да търпя устойница в къщата си. Твоята къща? Разбра ли? Да, в моята къща. Първо, къщата е на сестра ми. Това няма никакво значение. Второ, сега. Не съм казала ние живеем нищо в нея. И освен това, знам, че не ме харесваш, защото ме намрази от мига, в който взех мъжа на сестра ти. Но аз няма да търпя ти да настройваш хората срещу мен. И освен това, ти нямаш място в тази къща. Търси си щастието някъде другаде. Ясно ли е? За последен път допускам Мариела да му обвинява, че лъжа пред мъжа ми. Няма да търпя да ми се качи на главата. Леля не леля, утре ще говоря с Даниел и да си хваща пътя. Не издържам повече. На следващия ден Яна има среща с Алекс. След като е показал колко държи на нея, 16-годишната девойка не може да не приеме поканата му да се видят на кафе.
След кратък разговор, Яна забелязва обезпокояваща гледка на отсрещния тротуар. Нейният доскорошен приятел интимничи със значително по-възрастна от него жена. Добре, виждаш сама за какво става въпрос. Нека се държи с нея. Те какво, заедно ли са? Не знам, той просто ми се похвали с това завоевание, което... Не мога да повярвам, леле. Не знам, просто ти сама виждаш... Ще се види този тъпанар. Не знам как се случи точно там и точно по същото време, ама тази жена даже го целуна. Доказателство? Има го. Вече имам доказателства, че Явор си пада по по-възрастни жени. Ще му покажа снимките и дано това го накара да си оттегли жалбата. С компрометиращите снимки в телефона си, Яна тръгва след Явор и успява да го настигне малко преди той да се прибере вкъщи. Виж, Яна, искам да ти обясня. Това е моята козметичка. Много добре знаеш, че майка ми е починала. Тази жена ме е отгледала като неин син. Козметичка, Алекс ви каза всичко. Алекс? Да. Виж какво искам да ти кажа. Той каза, че си пада по по-възрастни жени. Алекс си казва всичко, така ли? Да. Добре. Какво е това? Това е нейната визитка. Даруй на който искаш. Има много упорито акне по гърба и ходи от край време на благовестка на процедури. Тя ми е като втора майка. Тя просто ме е отгледала. А единственият човек, на когото съм споделил за това нещо, е Алекс. Аз не мога да разбера защо лъжи Яна и създава интриги между мен и нея. Всеки ми казва различна история. Но на Явор историята ми звучи супер логична. А пък Алекс, за какво му е да ме лъже? Трябва да го се видя с него, да говоря и накрая да разбера истината. На следващия ден, след като не засича Алекс в училище, Яна отива там, където знае, че със сигурност ще го открие. На площадката за скейтборд в парка. Какво става? Айде да се питам. Ти харесваш ли ме? В смисъл? За какво ме излага онзи ден в кафето? За какво съм те излъгал? За Явор и за една жена. Коя жена? Козметичката му. Добре, това, че... на процедури при нея. Да, но това, че му е козметичка, не значи, че не му е любовница. Любовница. Да, той самия ми се похвали. Нали ти казах за неговото завоевание? Похваля ти се? Да. Що? В смисъл, това... какво? Не ми вярваш? Добре, защо не ми вярваш сега? Какво? Идваш тук и почваш да ми говориш някакви неща и не ми вярваш. Добре? Като не ми вярваш, окей. Не знам наистина на кой да вярвам. Не знам какво става. Всичко е лудница. Смисъл, Савина каза, че не е така. Явор обратното. Явор се пак... Виж сега. Успокой се. Просто той е едно момче от провинцията, което идва тук и опитва да се впише. Вижда най-хубавото момиче и решава. Глупости. Той не е такъв. Явор не е такъв. Добре, виждаме го за какво става на въпрос. Той просто дори фалшив е просто. Той не може и да кара скейт. Дори. Не, една вечер... Знаеш ли колко си прекарах? Беше толкова истинска. Добре, не исках да ти го показвам, обаче... Какво да ми казваш? Ето това да ти покажа. Това е снимка. Това са вина ли? Вече тотално се обърках. Почти повярвах на Явор и изведнъж Алекс ми вади тази снимка. Вече всичко се преобърна. Не знам. Откъде я имаш? От раницата на Явор. А кой е направил тази снимка? Тъй всъщност как си я намерил? Взел я явно на вечер. Добре, и кой е направил? Тя няма такива снимки. Абсурд. Не знам кой е направил. Това сигурно е фотошоп. Не знам. Но какво ти кажеш? Знаеш какво, аз си ходя, мерси. Мисля, достатъчно разбрах. Извинявай, не исках да се получи по този начин. Защо Явор ще държи такава снимка в чантата си? И то такава. Тя Савина не си прави такива снимки. Не мога да повярвам, че това е тя. Абсурд. 2 часа по-късно Яна иска да си изясни всичко до край. Затова още с влизането тя бърза да разпита за скандалната снимка. Какво с тази снимка? Откъде си я взела тази снимка? Не знам. Алекс ми я даде. Намерил я в храницата. Сигурно откраднал. Като ти правиш такива купони и луи партиите, естествено. Откраднал тази снимка, бе? Мило, тази снимка беше за теб за годишнината. Не исках да ти изненадам.
Откъде си появи? Що с нея? Ами защото Явор е откраднал явно, като го знам какъв е наглец. Как я можеш открадне твоя гол Ами да, беше изненада за нашата годишнина. Какви са тия неща? И ти ли не ми вярваш сега? Омръзна ми никой да не ми вярва тук в това семейство. Какво се случва, бе, хора? Ами не знам. Яна си позволи твърде много. Дори и самото предположение, че мога да дам снимката на съученика, и ме обижда. Тази снимка беше специално за Дани. Бях изкрила в нощното шкафче. Признавам, че снимката ме изненада. Не очаквах подобен подарък. Аз съм и купил парфюм. Телефонът ти не беше ли изгубен? Какво сега за телефона ми? Да, намерих си го, беше паднал в колата. Беше паднал в колата. Нали за това Джоби Явор? Ами да, бях си помислила, че той може да го е откраднал, но не е така. Оказа се, че е паднал в колата. Добре, няма значение. Това не го намерила си. Не ти вярвам. Вечеря, това си е твой проблем. Ако обичаш. И не се дръж така нагло, ако обичаш. Тя е млада. Стига, оставете я. Не се карайте. Миличка, сядай да хапаш. Не седе. Седи, Янче. Не седе. Усещам, че нещо не е наред. Всички имат различна версия. Не знам на кого да вярвам. Савина може да ми е бясна, но първо в снимката, после телефона. Не знам.